Почистване на праха в ниските зони. Използвайте влажна и суха кърпа от микрофибър. Почистете праха в зоната на височина от главата до пода. Почистете праха от всички хоризонтални повърхности и проверете вертикалните повърхности за петна. Премествайте предметите, за да избършете праха под тях. Не забравяйте самия предмет. Движете се настрани стъпка по стъпка, като обикаляте стаята, за да не пропуснете нещо. Винаги използвайте суха кърпа за почистване на мебелите от дърво и телевизионните екрани. По време на тази обиколка не забравяйте да почистите огледала, первази, ключовете за осветлението и контактите. Напред към следващото видео.